Здравейте, хора! Днес ще реагираме на новия трейлър, който е излязъл преди 6 часа. Трейлър и двойката. И е излязъл преди 6 часа на GTA 6. Аз предлагам да не се бавим повече. Нека да го видим. Естествено, ако се пуснем. Така. What you doing up there? I'm just fixing some leaks. Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants. Oh, that's why you came by? Just go get me my checks. See you, Brian. Love you, Jason. Значи, първо графиката е уникална. Теж не се знае какъв компютър ще трябва за тази игра, за да я подкарим. I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out. What's your name? Jason Duvall. I think you here before. You might have. Графиката наистина е уникална. Come to Fields Ammunition today. We got more guns than the law allows. Hey. 26 май 2026. Да, по принцип бяха писали, че ще удължат, нали, излизането на играта до 2026 година, което разяри много от хората и нали, това ще бъде датата на напускане на PS5. А пък ако искам да го играем на компютър, най-вероятно ще излезе 2027-2028 евентуално. Да, надявам се, които ви харесват, оставете палец горе, абонирайте се за канала ми и скоро. Значи наистина графиката е уникална, така че не знам какъв компютър се иска за нещо. Наистина не знам.